каза: всички номинирани от БСП, оставяме на страна тези, които не са членове, съм ги прозвъняла аз лично. Те са си направили самоотводи. Над 10 организации, граждански организации, излязоха с предложение вие да се кандидатирате за президентската надпревара. Да, аз напълно осъзнавам колко голяма е тази отговорност и как, ако разочаровам хората, ще бъде една от причините наистина за тяхното окончателно разочарование, защото една надежда убита два пъти вече е окончателно убита. Видимо тези хора виждат в мене някаква надежда, виждат в мене някакво олицетворение на това, което Българската социалистическа партия би трябвало да бъде защитник на онеправдани, тази, която се грижи за национално достоинство, тази, която иска държавата да просперира. Както обикновено казвам, ние се борим не за да няма богати, ние се борим за да няма бедни. И с цялата отговорност... Да, но те се увеличават. За съжаление, защото се провежда друга политика. И с цялата си отговорност, с цялото съзнаване на това, което ми ляга на плещите, искам просто да кажа, че ще направя всичко възможно тези хора да не ги разочаровам, а ако ми бъде гласувано доверие, да бъда техния проводник обратно към идеалите на Българската социалистическа партия.